като лотосът, който израства от тинята и разцъфва в сияйна красота, така и ние имаме силата да излезем от тъмнината и да излъчваме светлина в света. Скъпи козметици, масажисти, терапевти, представете си, че можете да поднесете на своите клиенти не просто процедура, а преживяване. Преживяване, което събужда лицето, душата и самочувствието и увереността на вашите клиенти. Това е методологията Face Yoga Gym, е иновация в бюти сферата, бюти индустрията. Това е терапия, която съчетава докосване, движение и енергия. И сега те каня тази неделя в Деймо срещата с Ход Свободен. Това може да стане твоята нова услуга. Това е уникална, вдъхновяваща възможност как може да имате нови клиенти по нов начин. Защото когато правим нещо ново, учим нещо ново, то се случва нещо ново. Аз съм Десислава Неделчева, твоят експерт по мотивна фейс йога и гуаша масажи и те очаквам сега в неделя в 8:30. Ще има много изненади, ще има томбола, ще има подаръци за всички. Очаквам те. До скоро!